Dirty Skunks представляю May Concert Band 2019. 8 мая се к нам по одличном концерту в кино Шишка вращаю гршки Rotting Christ, ки се засловили своим препознавним атмосферичным звуком. Же дан затем буду Любляно първит завзели Raised Fist. Тократ гимно Бен Вулкан не бо препричу двигования пести в Гала Хали. Кот да два концерта за поред ни сте доволен, се наследни дан обета доза хеви метала шведи почет, тър домачима скупина ма Useless in Vigilance. 13 мая бодо Ортовар завзеле готичен скупина и соседна Италия с водилни настопом сексапилих в театра де вампир. Вампирски мелодиям следи брутализирани в Гала Хали с Hate Eternal Obscuro Beneath the Massacre in Defile. Ще една death metal посластица се обета 20 мая, ако бодо свои небешки струп ширили възловени и зело прилюблени канадски death metalци Cataclysm. Дан затем е резервиран за heavy metalце, кай ти к нам прихаял америшки легенде Vicious Rumors с домачо предскопино Tests. Тихури месец бодо заключили британски титани Saxon, ки повечко 30-летни кариери ще ведно пресенече с енергичен и върхунским настопом. Dirty Skunks May Concert Band 2019. Все информация на www.dirtyskunks.org.